Добро утро на всички! Стига си викал! Добро утро на всички! Добре дошли на петът с Зарко. Днес! Зарче! Как си? Зле! Ще избира... Yes! Какво да ядем? Зарчето. Ейте го зарчето. То е много странно. Как зарче избира какво зарко да яде? 800 meters. Turn right. Къде ти имаме? Ами аз вече съм я пуснала тази навигация. Едно много непознато място. Не си ходил до сега там. Никога? Никога. Аз що си мисля, че... Макдоналдс, окей. Да, непознатото място. Никога не сме идвали тук. Еми е. О, чай малко сега. От тук ли започваме? Еми... Или тук ми трябва има някакво меню. Защото това е само три. Добре, къде е за... А къде ще фърляме? Чакай, чакай, аз съм намерила. Стой. Добре, окей, дай. О, майко ми, това е толкова. Така. Добре. Не знам, просто фърлям, окей? Шест! Шест? Ско се разъм си ми време? Не се стратичи вече. Аз съм 6. И какво сега? Не ми. Здравей съм! А! Здрасти! Какво става Само секунда. Камбургер, чизбургер, мактост, двоен чизбургер, троен. 1, 2, 3, 4, 5. Филе оф фиш съм аз. 4. Ти си чизбургер, мактост, двоен чизбургер. Окей. Окей. Ще може ли... Скоро не сте идвали, майко! Ли, колко често идваме! Ще може ли един... Филе оф фиш? Задължава само сандвича, да? И моето е двоен чизбургер номер 4. Благодаря, чао! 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 Здравей! Къде чакали преди страната си малко 40? Добре! Благодаря! Та. Имаме си! Това е толкова яко, човек. Чакай, сме го правили, това? Не знам, но хората в момента не знаят, че отново зарчето ще каже на колко хапки да го изядем. Демек, ако ни се паднат 6 хапки, ще имаме 6 хапки. Ако ни се падна една, трябва да изядем бургера наведнъж. Да. Може това да, да изкарам човек, 6. Човек, това ще жда яко, ако имаме тия чикен нъгет. Не знам какво е това. Тия... Това. Това е твое. For you. For you с you. For you, а? For you. Yes. Merci, boy. Моя изглежда мега якото. Всъщност това е моя. Хайде да си ги разменим. Не, на мен ми се падна това с рибата. Да, това случайно ще на мен ми се падна с рибата. Това риба ли? Да. Да нямаме толкова високи очаквания. Мен. Привлекателен е. Да много е 6. Две! На две хапки трябва да изядеш. Е, как ще да изям? Пет хапки, аз на три ще го изям, бе. Аз искам пет хапки. Не. Добре. Две хапки. Това означава първата до тук, втората до тук. О! Майко мила. О, вау. Това ли ти е хапката? Това е нищо. Какво е хапката? Ма вкусно. Не мога. Айде иде. Гъвка! Това няма как да го изям на едно. Айде, опитай се, това е играта. А, ако не го изям, какво става? Фърла ми. Не се шуга. Човек. Киселите краставици. Са насякъде и между седалката има горчица. Опа. За кого държиш като някаква факла това нещо? Не мога. Добре, мой ред. Мой ред. Пъкап. О, не. Как ще го изявам? Ти на една може. Една. Това е риба. Да. Да, гледай. Не. Кво ще кажа да? Много ме е трудно това. Не, може да видя рибата. Да.
Не! Обаче ми пресяда да видиш. Дай на мен. Искам нещо за пиене. Три! Уау! Успявам да го изям на три хапки, а имам пет! Аз просто аз мога да взем флоса. Да, заповядай. Сигурно ли си? Аз не искам да го правя това. Да, две хапки имаш. Уау, успя на една! Добре, тук ме биеш от всякъде. Къде да биеме? Майк ме, омалко. Може да пием? Искаш ли нещо яко за пиене? Какво означава яко за пиене? Starbucks. Мале, ще отнесеш бабите. На втория етаж ли беше? Да. Виж как влизам, да. Виж как влизам с кутийката. Чай малко, сега на кой? Храна или само за пиене? Или двете? Мисля, че се наядохме вече. Мислиш? Да. Сигурно ли? Да. Здравейте! Не, не гледай, хвърляй! Опитвам се да го намести, ама не става, бе. Едно! Шигуваш се! Виж, фрапочиното е баш-баш-бъл! Ма, чай, трябва да избера сега колко да е голямо. Три! Най-голямо! Четири! Тоест... Едно, две, три... Ванилия, крим, фрапочино. Размер? Размер, чакай! Какво размер? А, най-малкият! Човек, това и това изглеждат много вкусно. Кой знае нашите какви кафета ще са? А ние двамата не пием кафета. Пак едно. Пак е... Колко пъти едно? Три. Едно, две, три. Моето е с ягода. Ти какво искаш? Аз ще фърля с тебе. Не знам какво правиш. Пет. Едно, две, три, четири, пет. А, и твоето е така. Сега ще поръчам с ягода. Просто хора така се случи. Ще ги поваме. Падна ми се още едно. Ей, това там. Истинска лятна свежест. Лякото или дясното? А, дясното ми се падна. Напълно случайно ми се падна и... Най-голямото. Ще ги разлееш. Кой да ви кажа, хора, напълно случайно се случи. Сори, опит. Не, не, на две. Пет! Не, три да щастя, айде, последно. Ма това е последно. Не го впадам. Май няма трябва сламка. Браве, браве. Още пиеш много и да си пак на повърхността. А ти колко имаш? Аз имам 10. Как 10, бе? Що се зависи? Може да пораш следващото ти. Ама пак трябва да хвърлиш зарче. Да! А? Какво? Шест! Не, също! Шест, а падна! Съжаляваш ли? Толкова захар. Да не си гладен. Не. Ами аз искам да отидем на едно място обаче. Така е. Имаш още място за храна. О, айде за последно нещо. Фу. Дай нещо здравословно. Добре, то е здравословно. KFC. KFC здравословно ли? Нали има пиле? Пиле.
Сега си надясно. Много интересно къде отиваме. Та-да! Тук сме! Къде? Надясно. Метро! Да. Метро! Да, влизаме надясно. И затова беше толкова хайпната. Да. Можеш да паркираш... Ето там до Аз че има доста места, некато... До черната кола. Давай, как ще отидем към метро? Ще видиш. Коя черната кола? Тук, ето, ето я. Това е черна. О, е, окей. А, така. Бебе, ела тук. А? Къде е бургеровете? Здравейте! Аз ли бе хвърля, защото ще я ям? От сега почваме. Да. Добре, давай. Пет. Едно, две, три, четири, пет. Цеза! Yes! Добре. Значи... Ще пробвам което салата. Пробвай, ще ти хареса. Защото има пиле. Ако беше само зеленчуци, нямаше да го ям. Но... Колкото ми се падне там, толкова капки. Добре. Така става? Да. О, Боже мой! Това случайно. Само един час. Така! Искаш да ми кажеш, че ти идваш до тук да си вземеш салата? Да. Лъжиш. Лъжиш. Виж как изглежда човек. Много е вкусно. Готов ли си? Колко жалко, че аз трябва да ям само една хапка. Пиле и краставичка. Една хапка, аз нямам големи хапки. Да, бе, чили. Нека да си припомним сутринта. Не. Не можеш да отречеш. Знам, че искаш, но не можеш. Свежа е. Но не е нещо, което бих я. Ами аз няма да хвърлям колко хапки имам. Що? Ама бъв да лол. Не. Как ще стане това? Добре, това ли беше? Да. Това беше нещо. Е как аз таман си наточих лигите. Зарчето е зарче. Ако ви харесва видеото... Абонирайте се! Абонирайте се! Ще се радвам да се видим отново в следващия петък. Пис! Чао! Ще тръгваме? Да, само да си хапна салатка. А, не. Човек? Не. Да, не. Правилата са си правила. Е, виж каква хубава салата! Тя до утре ще е зле. Зарчето каза едно.